Тая презентация е за автоматизирани тестове. Някой път, като кажа тест и автоматизиран тест, това ще значи едно и също. Приемайте го за едно и също, за да си спестя малко време и малко въздух, като говоря. Тези тестове ще бъдат high-level тестове. Повече от вас са запознати. Това са тестове от високо ниво, които тестват през API-тата Web Service или през UI. Така че за това ще говорим. Днес искам да уточним термините, защото всеки разбира различни неща по тестове. Така, какво е това Oracle? Oracle не са тези хора, които правят Java. Oracle, дефиницията специално за тестване, е тестов Oracle. Това е механизъм, по който ние разбираме дали един тест е минал, паснал или фейлнал. А, да, другото нещо. Някои термини ще ги казвам на английски, защото всички ги говорим така и ще ги разбирате. И звучат малко смешно, ама няма много хубав превод. Така. Тестов Oracle е начин да разберем дали теста е минал или е фейлнал. И обикновено, стандартно, 99% от случаите, това са няколко асършъна на края на теста, на автоматизиран тест, по който ние преценяваме дали е минал или не. Deep Oracle, дълбок Oracle, това много не звучи добре на български, малко на английски като заглавие на порнофилм, но... Deep Oracle е механизъм, който дори теста да е минал успешно, ние се опитваме все пак да намерим проблеми, някакви слаби сигнали, които могат по-нататък да ескалират на продъкшн ли или други местата. Това е за което ще говоря днес. Какви са проблемите с тия тестове? Автоматичните тестове са направени така, че да откриват само определен брой проблеми. Тоест, ако не сме накодили експлицитно някаква проверка, теста няма да я хване. Заради това тия тестове се използват почти изцяло за регрешен тестинг, т.е. функционалността е там направена, ние имаме тестове и просто виждаме да не сме изчупили нещо. И много често обаче ние не им вярваме на тия тестове. Какво става? Тестовете минават, ама ние пак сме си, те минаха тестовете, ама хори там нацъкай си го на ръка, виж си го там, нали? Пак да сме сигурни. Това, за което ще говоря днес, е идеята е да вашите съществуващи тестове да ги вземете и с почти никаква или много минимална промяна, да ги направите малко по-умни, така че да открият проблеми, за които не са специфично програмирани, проблеми, които не са виждали преди и не са очаквани. Така, има 6 техники, ще започна една по една с тях. Може доста да се говори за всяка една, може всяка презентация да има на всяка една от тях, ще се опитам да дам есенцията. Така, нестабилни тестове. Колкото по-високо вървим в пирамидата на автоматизираното тестване, знае, тестовете са толкова по-нестабилни. Какво е нестабилен тест? Дефиницията е, ако вашето приложение, което тестата не се променя и пуснете същия тест няколко пъти, някой път той може да мине, някой път да фейлне, т.е. да пасне да мине. Ако мине всичките пъти, значи е стабилен. Ако обаче един-два пъти фейлне, значи е нестабилен тест. Как може да пробвате това нещо? Да видите, един пример, това е на Bash, един ред Bash. Ако ползвате Windows, на PowerShell ще има нещо еквивалентно. Но това нещо е реда, който пуска самия един тест кейс. Това тук означава да се пуска 100 пъти, т.е. от 1 до 100. Тези две части ви казват, ако фейлне поне един път в тези 100 пъти, тогава спираме екзекуцията, защото няма смисъл. Ако теста ви успее да мине 100 пъти един след друг, и това число 100 е, нали, вие може да го нагласите за вашата сфера, за вашата индустрия, за вашия софтуер, но ако мине 100 пъти, идеята е, че в реалния свят има шанс да фейлне по-малко от 1%. Google публикуваха преди 2 години данни за техните тестове от високо ниво. При тях този процент е 1,5. Ние, нали, искаме да сме Силициевата долина на Европа, така че ние трябва да сме по-добри от Google. Това е едно добро число да таргетирате. 100 пъти, ако мине подред един тест, значи е стабилен. В повечето случаи, когато фейлне обаче теста, той е несигурен. В повече случаи проблема е в самия тест. Може би около 80%, в Конфо правихме едни статистики, 80% вината е в самия тест. Тоест, като пипнем нещо, теста го оправим. По-интересните неща са обаче останалите 20%, които се дължат на проблеми с приложението. И затова искам да говоря. Два типа са основните проблеми, които може да срещнете, като разследвате такива нестабилни тестове. Първото нещо са конфигурационни проблеми. Три бързи примера, които ние сме хващали, разследвайки такива нестабилни тестове. Load balancer, който е недобре настроен, т.е. удря само един от бекенд серверите. Да кажем, другото нещо е connection pool. Обикновено, като имате база данни, имате някакъв брой конекции лимитиран към тая база и то обикновено, нали, някакъв път не е много добре настроен, има някаква дефолтна стойност.
която не ни върши работа, удряме този капацитет. Някой път, особено фронтенд тестовете, опитваме се да заредим библиотека, особено JS някаква библиотека и се дърпа от някакъв сайт, който примерно не е някъде на CD, няма много добра свързаност. Някой път девелоперите хардкодват адреса на някакви странни места в интернет, откъдето тази библиотека се зарежда и като пуснем теста няколко пъти, някой път библиотеката не се зарежда, съответно теста фейл. Тоест това е конфигурационен проблем, трябва да се премести откъде се зарежда JavaScript файла. Другият тип проблеми са проблеми, които са в самото приложение, неща, които сме виждали. Threat and Safe код, особено общо взето, девелоперите трябва да имат доста добър опит, за да могат добре да боравят с тредове, иначе общо взето доста сложно. Заключват се ресурси, дедлоци и така нататък. Фащали сме такива неща. Другото нещо е, повечето приложения в момента не са един монолит, ами се станат от някои отделни услуги. Ако едната от тази услуга фейлне, първата, която е вика, втората, клиента не е направен да ретрайва. Тоест, добре е да разчитаме, добре е да знаем, че втората услуга може да фейлне, да има някакъв автоматичен ретрай. През една-две секунди пробай, след петия път, примерно, се откажи. И друго нещо, незатваряне на конекции в базата. Имахме един случай наскоро, пускаме такъв един тест 100 пъти. Както ви казах, теста минава до 8-я път. 8 пъти минава, на 9-я път фейлва. И винаги пускаме го няколко пъти и така. Какво се оказа? Първо, connection pool беше 8 конекции към базата данни. Това, нали, окей, да кажем, ще го вдигнем. По-големият проблем беше, че девелопера не използваше стандартния клас, който затваря конекциите към базата данни, след като свърши работата. Ами оставаха отворени. И ние дори да направим пул от 50 конекции, 70 конекции, на 70-я път, примерно, теста винаги ще фейлне. Това беше реален проблем. Всички тия неща са реални, които ги хващахме. Втората техника, за да си направи тестовете по-умни, са използване на рандъм данни. Така. Работих в една фирма преди време, имах автоматизирани тестове и всеки един тест кейс беше един ред от Excel файл. Тоест, чете се Excel файла и се екзекютва ред по ред. Един ред, един файл. Това са данните, които се попълваха. Теста си правеше, попълваше всяка им... Теста сам си правеше данните, които му трябват и се четяха по колоните. Винаги се създаваше един юзър, Джон Пейърт, винаги така се казваше. Другите неща бяха горе-долу произволни, но името на потребителя винаги беше едно и също. Идеята е, че няма смисъл да бъде едно и също. Можете един и същи тест, идеята е да хори по различни пътища през кода да минава, за да ексерсайзва, много хубава дума, да упражнява различни части от кода. Това нещо може да се замени много лесно с... Това е на Ruby тук, но няма значение. Имат подобни библиотеки навсякъде. Библиотека, която връща първо име и второ име произволни. И това не са само английски имена, могат да бъдат със специални символи, примерно O'Connor case, когато имате single quote в името. Може да бъдат имена на кирилица, на китайски и така нататък на всякакви. Тоест идеята е, така и така теста върви, но всеки път данните да бъдат различни, може да фащате различни неща. Друго нещо, което ползваме специално ние, в Confo събираме много данни за социалните мрежи. Към Facebook специално правим над 10 милиона заявки на 24 часа. И едното от нещата, с които тестваме, са различни типове постове или твитове в Twitter съответно. Допреди известно време тествахме само с фиксирана, винаги слагаме нещо в базата, колкото да има пост. И поста бяха три думички, automated, created post или нещо такова бяха. И винаги текстът беше един и същ. Съответно, разни проблеми ние не можехме да фащаме. Проблеми са с странно форматиране постове, например special charactery, например постове, които имат споменавания, постове, в които има имейли, линкове. Тия неща се интерпретират различно от backend кода. И затова направихме едни функции и методи, които ни генерират неща с проблеми, които сме видели в продъкшн, като постове. Примерно винаги стринга на поста съдържаше някакъв рандъм стринг, той може да бъде на английски, някакъв друг език. Винаги имаше някаква фиксирана част. Идеята на фиксираната част да знаем кое е инсъртнато от автоматизираните тестове в базата, за да може да го изтрием после лесно. И винаги имаше някакъв спешъл характер, който ни е правил проблеми на... да, специален символ, който ни е правил проблеми на Life, на Production. Колкото пъти извикаме този метод, тая функция, се генерират различни типове. Сега не знам накрая дали виждате, но формата е първия ред, примерно, тук има един mention, маймунскоа и някакъв mention. Ние ги третираме тия неща по различен начин. Тук е ampersand отпред, тук има един email отпред, тук мисля, има един URL. Ако има URL, ние трябва да
пробваме да го фечнем този URL, да го покажем в thumbnail и така. Тоест пак един и същи тест кейс, различни части от кода минава. Така, третото място, където може да използвате такива произволни данни, не да връщате винаги едни и същи неща, са когато повечето апликейшени използват някакви външни ресурси. Това е приложението и то може да си говори с Facebook, с PayPal, с Amazon и така нататък. И обикновено да тествате автоматични тестове директно върху тия сервиси е доста скъпо. Примерно Facebook нас лично ни блокират за спам съобщения, за PayPal може да е доста скъпо, не за кредитната ви карта бързо да замине. Ако тествате с това, Amazon S3 може да преброи трафик и така нататък. Така че идеята е да се ползват някакъв вид. Термина е Service Virtualization, аз много не го харесвам, повечето хора така го разбират, така го знаят. Идеята е да ползвате нещо такова, през което целият трафик минава. Идеята е да не се връщат готови отговори тук, ами да се връщат неща, всеки път да са различни, пак за да може различни части от кого да минават. Ние в Конфо специално разработихме нещо наше, всичко, което беше на пазара, безплатно или платено, ние устроиваше. Тук е адреса, между другото ще шерна абсолютно всички слайдове, ще ги имате. Малък е текст, но идеята може да видите. Няма да говоря за това нещо, искам само да ви покажа как то автоматично генерира данни. Например, правим някакъв request към Facebook, той не стига до Facebook и ние казваме дай ни пост с картинка, примерно. И това прокси, това приложение, този симулатор, не връща винаги едни и същи данни, ами всеки път са различни. Съжалявам за малкия текст, но просто не можа да го събера. Така, това е пост с картинка във Facebook, изглежда така, каквото Facebook връща. Това е един обект, има keys values, JSON. ID-то на картинката, мога да видите горе, винаги е рандъм, винаги връщаме различно ID на картинката. Това е съобщението, което е към поста с картинката. Има една функция, която се казва get long Facebook post. Тя винаги ни връща пак рандъм стринг, нещо, което преди два слайда преди това говорих, на различен енкодинг, всеки път връща различни special characters. Това нещо е страницата, от която е този пост. Тук е малко по-интересно, това е JavaScript на Node.js. 50% от случаите е направено да връща в статична страница, винаги е най-също, в останалите 50% е рандъм, и тия дългите числа са някакво рандъм число. Ще върне мет рандъм на JavaScript, по-малко от 0,5, винаги да пробваме да го рандомизираме 50% от случаите. Това са данните за картинката, които са всеки път с различна големина, ширина, всеки път различен URL. Това винаги е динамично. Така. Идеята генерално каква е? Идеята е, ако вашите тестове не го правят, те трябва да могат самите те да генерират данни. Трябва да са самодостатъчни. Това ще ви помогне, освен за това нещо, за което говоря, да ви станат по-умни тестовете, ще ви помогне, когато ги пускате паралелно да вървят тия тестове. Също така ще ви помогне на това да ги пускате тестовете на ваша среда, на девелопърска, няма значение на каква среда, базата може да е празна, да е мръсна, да е чиста, няма никакво значение. Тестът е самодостатъчен, той си прави всички данни, които ви трябват. Така, третата техника е много подобна на втората техника, само че рандъм данните не са чак толкова рандъм, ентропията не е толкова голяма. Те са целенасочени, малко повече, но са целенасочени и не са данни, които се генерират от самия тест. Така, обяснявам. Имаме тест, имаме едно приложение. Обикновено тестът говори по някакъв начин с приложението, за да кара да прави нещо. И в большинството от случаите това е HTTP. Може да е UI, може да са web сервиси. Идеята на това прокси, което е атак прокси, атакуващо прокси, то седи някъде по средата. Тестът дори някакъв път не знае, че се обръща към това прокси. Тестът прави един request към проксито. Проксито го проксира едно към едно към бекенда, към вашето приложение. И теста си минава, и това е супер. Обаче проксито, което атакува, то си записва самия реквест и после пробва да атакува специфични точки в този реквест, прави още 100 000 други реквеста тук, с които да разбере дали вашето приложение е уязвимо. Това могат да бъдат, чували сте и знаете сигурно, SQL injection, cross-site scripting, cross-site request forgery, command injection, разкриване на данни и така нататък. Как става точно това нещо? Това е, съжалявам пак за малкия текст, това е един URL,
Просто го записва това нещо. Интересното в този URL, това е post request, който минава от теста към application. Има два параметъра горе, client ID и team ID. Това са числа в нормалния смисъл. Те са много подходящи да се атакуват, защото се интерпретират по някакъв начин от вашето приложение. И ние се опитваме да инжекнем лоши данни. Ако се тества за SQL injection, това са обикновено стринговете, с които се започва. Single quote, double quote, за да може да видим дали какъв респонс приложението ще ни даде. Абсолютно всяка една от тия стойности се заменят с това, което виждате от списъка, за да могат да се атакуват. Това става автоматично, нали, естествено, нищо не правите на ръка. Това е URL-а, това са хедерите на заявката, те също се атакуват. Някои по-интересни хедери са API токен и реферал, които евентуално се обработват от вашето приложение. Това е бодито на заявката, това е пост заявка. Пост заявката в този случай, тази заявка е истинска, какво прави тя? Теста през нашето приложение се опитва да постне нещо на Facebook и това е JSON формат, атакува се абсолютно всяко едно поле, атакува се прямо меседжа, атакува се ако е nested type, тук примерно type everyone. Тук най-долу атакуваме дори джендъра. като Волен Сидеров сме малко, атакуваме и джендъра. Джендър 0 в този случай не значи третия. Джендър означава, че не таргетираме специално джендър, т.е. не таргетираме отделно мъже или жени. Ами си е джендър агностик поста, който правим. Така, има си възраст и така нататък, но идеята е, че абсолютно всичко се атакува. Така, сега ще кажете хубаво, ама нали, той има такива тулове и там само си слагаме адреса на сайта, който искаме да сканираме и то всичко сам прави. Ние да, също сме експериментирали много с такива тулове, но имат един много голям недостатък. Тези тулове, първо им е много трудно да разберат кога са логнати и кога не. Те работят, ако имате един уебсайт без логинг, без различни роли, ако се логвате, без различни данни вътре, които може да сложите. И обзето, тула трябва да знае много за вашия апликейшн, за да може да го навигира успешно, да го обходи. Един реален пример, фирма, в която работих, имаше един cross-site скрипт. Проблем, той беше обаче доста навътре в апликейшна и беше много трудно за тези тулове, готовите, да стигнат до него. Това беше единия екран, т.е. тула първо трябваше да се логне в приложението и да пробва да изпрати пари от един акаунт на друг акаунт. За да стане това нещо, трябваше да има някакви пари в сметката. Тук има 7 лева и 73 сотинки. Трябваше да се кликне на бутона изпрати на приятел пари. Отваря се този екран. Този екран се попълват имейл и някакво количество. Имейла трябваше да бъде на такъв акаунт, който съществува в системата. Парите трябваше да бъдат по-малко естествено от тези пари, които са тук, за да мога да стане успешно пратката. И чак на третия екран това нещо се визуализира и ето тук горе имаше cross-site скрипти, понеже не се валидираха полето с имейл адреса, не се стрифваха характери, можеше да инжекнем JavaScript код там. И всъщност дори бяхме направили един фишинг такъв имейл, който като го изпратим, казвам на човека, спечелил си 20 евро, примерно, тук бонус, логни се в апликейшена и кликни на този линк. Като кликне, вместо да спечели 20 евро, той ги изпраща на даден адрес тия 20 евро, защото реално клика е потвърждението тук на този екран. Но както и да е, идеята е, че вашите тестове най-добре знаят как да обходят приложението. Вие така или иначе имате такива тестове. Просто слагате едно прокси пред тях и се кефите и гледате резултата. Така, следващите три техники са техники, които разчитат на това да имате среда, която само тестовете могат да достъпват. Тоест никой не пипа на тая среда. Нито девелопър, нито ръчно, абсолютно нищо. Трябва да е чиста средата. Ако имате такава среда, супер. Идеалният вариант и най-голямата хипстерия в момента е да имате контейнери. Ако нямате нали, тая възможност, може да са отделни сървъри, както нали, едно време нали, ги правихме нещата. Ако нямате толкова възможност, това пък са повече ресурси, в най-лошия случай поне трябва да използвате средата, на която тествате, но всяка вечер, т.е. никой да не пипа там друг. Идеята е да може да и ресетнете състояние, например, логове, база данни и така нататък. Но идеята е да е чиста средата. Сега, три неща са. Първото нещо са проблемите в нашите звезди. Звезди, аз това ще над книга. Логове. Така, обикновено това, което говорихме, теста разчита на 2-3 асършъна на последната стъпка, за да каже дали е минал или не. Обаче в много голяма част от времето, поради най-различни причини, примерно асинхронно са повечето приложения вече, примерно има message queue-та, има топици, кавка и така нататък. Теста свършва, но някакъв екзекюшен предизвикан от теста продължава. Ако нещо фейлне там, вие някак да знаете за това нещо, но обикновено има следи в логовете.
Девелоперите имат такава практика обикновено, има някакъв exception, те го хващат, кетчват го и логват го, нали? И за светлото бъдеще някога там ще го оправим за всеки случай. Нищо нагоре не се предава, т.е. може да има exception, вашия теза още да не разбере за това нещо, защото да съртва 2-3 неща накрая. Идеята е да гледате за такива неочаквани грешки, ексепшени в логовете. Ние специално това не го правихме до известно време, докато не открихме, че всъщност имаме доста проблеми на production, ексепшени и същите неща ги има на тестовата среда. Просто никой не обръща внимание на тестовата среда. Ако бяхме обръщали, те нямаше да стигнат никъде до production. Това е един пример, пак се извинявам за малките букви, ама не мога да събера повече. Това е лог не от нашия самия application, и това е лог от Elasticsearch. За част от нещата ползваме Elasticsearch. Това е проблем, когато се опитва да натъпчем нещо в Elasticsearch, някакви данни. Проблема е, първите редове го виждате, но грешката е fail to parse content. Контент е едното поле от тези горе, ето това поле. И това, като виждате, е един JSON, т.е. един формат, е един обект. Проблема на това нещо беше, че има един мапинг в Elasticsearch, който казва всяко едно поле от какъв тип е и дали да се индексира или не и така нататък. Проблема беше, че контент полето беше описано като стринг, а горе не е стринг. Той си е JSON и се някакъв интерпретира се като обект. Съответно за това нещо не можеше да се парсне. Така, естествено винаги ще имате няколко ексепшени, които са очаквани, които винаги ги има и трябва да се игнорират. Нали, лога не може да е чист. Обикновено девелоперите логват малко повече нали, проблеми, отколкото реално може да, може да са важни. Това са нещата, част от нещата, които първо ние игнорваме и когато видим такъв ексепшен, естествено не правим нищо, но има винаги някакъв коментар, който казва този exception се случва, ние знаем защо и той е очакван и така нататък и не алармираме на него. Идеята тук каква е? Винаги, когато ви минат тестовете, не дейте да отваряте шампанското, нали, всичко мина, проверете си логовете за някакви неочаквани неща, за такива проблеми и тогава вече гърмете там с ножа или там каквото правите, като гърмите. Така. Лоши данни. Лошите данни са много подобни на ексепшените, само че са малко не толкова очевидни. Така, какво са лоши данни? Това е дефиниция, може да видите тук откъде е взета, има доста неща, но това са неща, които липсват, неща, които са нереалистични, примерно човека да е умрял преди да се е родил, нали? Въпреки че някои хора просто са така. Дупликирани данни, лош формат, несинхронизиране на различни бази, неща, които си конфликтват. И това са очевидните неща, обаче по-големите проблеми зависят от контекста. Тоест едно число, примерно е 1000, да кажем, 1000. В един контекст 1000 е окей, тоест нормално, стандартно нещо, в друг контекст обаче не е валиден данни. И по-интересните неща винаги са зависими от конкретния контекст. 1000 е нормално число, може да си го инсертнете в SQL и така нататък в базата и си е напълно окей. Един пример от нашата практика. Пак това, което ние правим, събираме супер много информация за нашите клиенти от социални мрежи. Включително и Twitter. Това е една таблица, в която са описани Twitter клиентите, за които примерно ние работим. Има си вътрешно ID, втората колона е Twitter ID-то. И ние вземем това Twitter ID, правим заявка и събираме данни от Twitter. Кода, който прави това нещо, вече не е този код, ама и затова мога да го показвам, защото е доста грозен. Това е PHP написано. Това е един метод, подава му се един аргумент. Ако има някакъв аргумент, аргументът е ID-то на Twitter акаунта, втората колона. Ако има такъв аргумент подарен, ето това се вика process single request и го събираме само за този акаунт, за този ред. Ако нищо не е подарено, т.е. ако тук е false, събираме за абсолютно цялата таблица нещата. И това е горе-долу очевидно. Проблема какъв беше тук, че в тая таблица, в колоната, на един от редовете, по някаква причина имаше стойност 0. Имаше едно число, което беше 0. То е валидно число, нали? MySQL няма да се оплачи, нали? Може да го сложим там, типа е окей. Но за нашия контекст това не беше валидно число. И сега какво става, ако тези, които знаят PHP, като подадем if 0, това се счита като false. PHP е weakly type language и там обзето нямаме идея какъв е типа на променливата. Може да е string, може да е boolean и така нататък. В този случай PHP се опитва автоматично да, нали, да отгадне някои неща и 0 означава false. И какво става, като стигнем до ред с 0? Тук е 0, т.е. не събираме за този ред, пускаме всички процеси. Всичките процеси
минават пак от началото на таблица, стигат дори да с 0 и пак почват, слагат в опашката. И пак и така се получава една аритметична прогресия. И така убихме сървъра, който на продъкшен, убихме го 3 пъти, докато разберем точно какво става. И нямаше памет. Фикса за това нещо беше, нали, на PHP се прави и set, т.е. да знаем, че, нали, наистина е сетното нещо, но от там нататък ние вече започваме да търсим такива данни активно, които са, които са невалидни. Това е една графика, всеки ден, като имаме сутринта на работа, ние преглеждаме всички ексепшени, които станали за последните 24 часа. Имаме една статистика, опитваме се да ги класифицираме, 19% от всички ексепшени, които ние виждаме, са причинени от някакъв тип лоши данни, нещо, което нашето приложение, нали, не може да предвиди. И ние малко по малко започнахме да си взимаме тия данни, да си правим къстъм проверки за тези неща. Това са част от проекта. Не мога да четете, просто искам да ви покажа, че са такива доста къстъм проверки. Едното нещо казва check for assignee on scheduled drafts. Примерно, нищо не ви говорим, това за нас са важни неща. Това е аутпута от тези проверки. Едно означава, че имаме примерно някакъв такъв проблем. Дори част от нещата, които правим, са автоматично. Има скрипт, който автоматично се опитва да поправи тия лоши данни. Така, пак също нещо като и предния път. Дори да ви минат всички тестове, нейте да отваряте шампанското, проверете се за лоши данни и чак тогава. Ако нещо фелне, разследвайте го тогава. Така, последната техника, която имам да разкажа, метрики на Application Metrics. Когато вашите тестове върват, докато върват и след като свършат, записвате най-различни неща за това колко въобще събирате логове и събирате данни от операционната система за това как е перформал вашето приложение. Това обикновено не може да паснате или да фелнат тестовете based на тия данни, обаче вие може да си извадите много добри изводи, сега ще ви покажа. Ако тестовете са ви бързи, вие може дори да намирате специфични перформанс проблеми, ако мога да пускате тестовете на всеки commit. Имам една друга презентация, която правя, в нея разказвам как от 3 часа нашите тестове ги направихме за 3 минути, в момента са по-малко от 2 минути минават. Като имате толкова бързи тестове, вие мога да ги пускате на всеки един commit, т.е. имате 2 реда промяна код, който девелопер е пушнал, пускат се абсолютно всички тестове. И тогава мога да хващате перформанс проблем и да кажете един от тези 2 реда, нали, го е направил перформанс проблема. Това е много лесно, ако да, пак тая хипстъри имате с контейнерите, но дори да нямате, не е чак толкова трудно. Така, два примера имам да покажа. След всеки commit, едно от нещата, които ние мерим, са големината на лог файла. Големината на лог файла е лог файла на апликейшена. Това са данните за последните 6 месеца. Вляво са големината като линии. След като лога започва от 0 в началото, environment е ресетнат. И това е накрая колко е. 1800, тук очевидно мога да видите проблема. Има една част като 54% увеличение. Това е само от един commit. Тестовете ще минат. Това не се отразява на самия тест. Тоест функционално приложението се работи. Обаче най-вероятно ще имаме проблеми на продъкшън, когато увеличим с 50% логовете. Може би ще им трябва повече диск, може би ще им трябва повече ресурси, за да парсаме, ако някаква причина ги парсаме тия логове. Така че това е един ранен начин да фанете перформанс проблеми. Друго нещо, което мога да ви покажа, са част от данните ги пазим в Mongo и там броим колко операции тестовете ни правят. Това е графиката сега. Естествено, като добавяме повече тест кейсове, нали, това нещо си върви леко нагоре, но има един момент, в който има 26% увеличение в рамките на 2 камита, което не е много окей. Това означава, че може би това нещо ще отиде на продъкшен и може би нашите сървъри не са уразмерени за да има толкова памет там и CPU и така нататък. Може би нещо правим супер неефективно, но тия неща може много добре да ги фанете, ако имате такива супер бързи тестове на цялата ви система. Така, някои други неща, които може да събирате като данни, това са примерно за логове, линии, големина, колко ексепшена има, съотношение на нормални редове към ексепшени. В базата колко четения, колко писания, как нарастват във времето, транзакцията за колко мина, колко конекции се отварят. Операционната система също е доста интересно. Peak CPU, memory usage, swap usage, колко пишем по диска. Мрежа, колко колове правим към някакви third party APIs, които сме интегрирани, защото обикновено тук това струва доста парички. Колко пакета сме правили, DNS, тук това нещо го добавихме по-късно след една конфигурационна промяна.
При нас имаше един файл, който се четеше локално от дисковете и направихме така, че този файл да се чете по мрежата, този файл се четеше супер много. Не се бяха калибрирани нещата и свалихме продъкшън заради много DNS query направо. Едно време казахме, стопихме лагерите на DNS сервера, сега мисля, че се казва пръснахме му панела. Та, направо пръснахме панела на DNS сервера и от тогава мерим дали не скачат много заявките да правим. Друго нещо съм неща, които са специфични за езика на програмиране, който ползвате. Това могат да бъдат колко обекти са направени, колко треда, garbage collection, колко е вървял, heap size, какъв е тредове и така нататък. Зависи вече какво ползвате, какъв език за програмиране. Това беше последното, извинявайте, че говоря толкова бързо. Две книги да препоръчам и съм готов. Едната книга е много подобна на... Къде изчезна това? Да, едната книга е много подобна на съгласието на презентацията, Deep Work. Идеята е, че ние правим всеки ден... времето ни супер много се накъсва от най-различни неща, които ни прекъсват. Имейл, нотификации, митинги и така нататък. И ако искате нещо по-дълбоко, направите, особено нашата професия е Knowledge Worker. Ще ви даде някои много добри примери за това как може да си отделите време и да се задълбочите в една тема наистина дълбоко. Другата е High Velocity Edge на Стивен Спир. Той изследва доста организации за това как те перформат и от различни индустрии, не само от IT индустрия, от всякакви други. Четири характеристики споделят от абсолютно всяка организация, която е доста outperforma всичките си конкуренти. На първо място от това е търсене активно на проблеми, търсене на слабите сигнали и инвестигейтване и работа по тях. Това и беше и темата. Не иска да намерите слаби сигнали чрез съществуващите ви тестове. Това, което имах, отварям сцената за въпроси. Имам тениски да раздам, нали така? Имаме ли време за въпроси? Два. Добре. Два въпроса. Само ще пия малко вода, защото направо пресъхме. Тест. Колко, някой има ли въпрос? Ето, тук е един въпрос. Да. Заради тениската ли ще питаш или... Не, не. Добре, за знание. Добре. Да, интересно ми е някакви техники как да хванем проблеми с дедлоци, с мултитред. Ами ние сме фащали като пробваме да пуснем тестовете прямо един след много пъти и другия начин ние пускаме нашите тестове паралелно. Обикновено, за да... имам доста за тия неща говоря в друга презентация, но пускаме примерно 12 или 16 треда примерно и тогава, ако тестовете не създават свои собствени данни, те обикновено се борят за един и същи ресурс. И обикновено тогава избиват тия неща. И после примерно четем в логовете. Или... Защото дедлока някой път може да се релизне и смисъл съответно теста да не фейлне, но това нещо ще бъде отразено в логовете. Едното от нещата е, ако най-вероятно ще записано в лога, т.е. обърнете внимание на логовете. Това е. Пускаме паралелно. Ти не махаш на мен. Тук също имам един въпрос. Да. Тук? Само извиняй, че ухото почна да ме боли много от това и като Форест Уитакър изглеждам така с... Така ще те направя. Да, е така се държа малко. Давай. Да, мерси за хубавата лекция. Мен ме интересуваше, когато говореше за Attack Proxy, с какви тулове сте експериментирали? Правили сме го с... И само може ли да довърша? Не, правили сме го с Acunetics, правили сме го с... NetSparker, правили сме го. Те с принцип имат tool standalone, който даваш URL, имат и прокси режим. Правили сме го с ZAP. Най-успешно сме го правили с Burp прокси. Той има headless режим. Съответно, тия тестове не могат да... Значи в част от тая презентация, която си публикувам слайдовете, има Extended Direct Raskat. Трябваше да изрежа много неща за вместе времето, но там обяснявам, че тия тестове минават 3 до 7 пъти по-бавно, защото просто правят много повече заявки. С Burp имаме най-голям аспект, защото е много лесно да се пусне command line, то е Java, може на Windows, може на Linux и е доста extendable с плагини, които най-голям аспект имаме с Burp. Това, което направихте като решение в крайна сметка, използвате ли някакъв тул за него или къстъм си го написах? Burp използваме с леки модификации по Burp. Целият трафик го прекарваме през Burp. Но имаше един парадокс, който беше, първо пробвахме с Acunetics. Acunetics при няколко години беше десктоп версия за Windows. И всъщност ние, за да го автоматизираме, трябваше да автоматизираме автоматизацията. Тоест на Windows ние трябваше да правим как клика и така нататък да го настроим. Просто нямаше command line версия.
Това е парадокс, ама да. Между другото ще направя, да, дават ми сигнал тук колегите, изтичане времето, тук ще остана, така че мога да питате въпроси. Това са доста неща и част от тях ще ги опиша, не част, ами всичките ги пиша от ново време в един блогпост, ще ги прочетете, линка ето, да, ако включите екрана, emanuelsoyov.com. Да, ще мога да видите всички неща там, включително за бърп и така. Това ли е? Приключваме ли? Нямаме повече. Има един въпрос или? Няма време. Няма време. Добре. Следващите въпроси в залата за дискусии. Или да. За масажи. Или за масажи. Добре. Благодарим на Емо. Да, благодаря ви. Да, добре, момчета.